кара над 100 училищния автобус с селските дечорлига. Сега е малко падна до 100, защото има отредя кола, не може да го изпревари. Да се види номера София А1896 на А и да се глоби шофьора. Най-добре да се разстреля. Публично пред децата. И да се увеси с табела, аз карах деца с превишена скорост. Смърт на такива шофьори.